Хайде малко да ви разкажа за пътуването ми от Москва до Монголия с влак. 7 дена на влак през Сибир. Годината беше 2006 и всички снимки, които ще видите тук, са мои. Имаше наистина невероятни пейзажи и аз с някаква 3 мегапиксел камера трябваше повече време да се наслаждавам с очите си. Само човек на 20 години може да измисли такова лудо пътешествие. А готиното е, че това беше времето преди социалните медии. Всичко бях си описал в едно тефтерче, но години по-късно го загубих някъде и супер много ме яд. Първата страница на това тефтерче беше пълна с карти и ето тук ми маршрута от Москва. Ай сега по същество, 7 дена, спален вагон, 3 от тези дни пътувах с ей това момче от Узбекистан. Тук играем някаква игра с малки прасенца. Той беше студент в Уралския университет в Чумен. Най-много ме впечатли това, че Узбекистан е доста по-близо до Чумен, отколкото Москва. Обаче момчето трябваше да пътува през Москва, защото такава е инфраструктурата и е доста тъпо. Представете се, ако трябваше да стигнете от Свиленград до Варна да минавате през София. И да нямате избор. Тук снимах ни прибори, защото ми бяха интересни. А преди да пресечем реката Волга, всичките къщи ми направиха впечатление как бяха всички триъгълници. И по някакво време се качи ей това момче, забравих му името, но той ми беше новия съквартирант. Прибираше се до Камчатка. Камчатка е като последната спирка на линията. Супер изолирано място, може да го чекнете в Google, ако ви е любопитно. Ей този сладур е чеченец и той беше в нашата кабинка. И сега знам, че се чуете, Мишо, 7 дена във влак през Русия, какво си правил? Ами... Отговорът е доста ясен, а ей тази водка се казва Путина. Може би от когато стъпих във влака в Москва, до когато напуснах Монголия, бях пиян. Ако ми гледате клипчето за Монголия, ще разберете, че Русия ми беше като подготовка за Монголия. Там са още по-луди. Основното мезе беше сушена риба. Ето ме как дегустирам това чудо и общо взето кабинката вонеше. 4 пияни мъже, без душ, никъде къде може да се измием. Средата на юни месец, жега. Може да си представите за какви аромати ставаше въпрос. От време на време влака имаше по-дълги спирки, като и час, час и половина, в което може да излезем. Thank you. За малко свеж въздух и там имаше бабички такива, където продаваха разни неща. Най-забавни бяха случките, в които влака имаше само 10-15 минути престой. Някакви местни лелки и бабички чакат влаковете и се качват и търчат напред-назад и ти хвърлят някакви ястия. И се чудиш тази жена, що го оставил това тук. И след това тя се връща и ако си го било отворил, трябва да го купиш. Обаче най-смешното беше просто физиономите на тези жени. Даваха ти супер много зор, крещяха. Много ме е яд, че съм загубил тефтера, защото сигурно съм писал много за тях. Иначе, освен спирките по ЖП гарите, единствено можах да се нагледам на Сибир през прозореца на влака. Градовете в Сибир са общо взето само панелки. No surprises here. Селата също не бяха доста развити, личеше, че имаше доста бедност. Поне от това, което видях през прозореца, имаше села с почти изцяло черни пътища. На някои места си личеше, че има външна туалетна и това е 2006-та говорим, тук смисъл не е много давна. От време на време в някои от гарите заварихме крави. Ами направи впечатление, че са били доста слаби кравите, сякаш не ги хранат много. В съседната кабинка имаше едни французи, е тук играем с крабъл. Имам доста снимки как си говорят и може да ги познаеш по устните, като си говорят винаги са така и общо взето заключенията ми от пътешествията са нетрезвени. Определено чрез разговорите ми с хора и това, което можах да видя през прозореца. Сибир като цяло не е много развит район, обаче това е нищо ново под небето. 7 дена по-късно стигнахме до Монголия. Направил съм доста клипчета и за там, може да ги чекнете в поредицата. Ако ви е любопитно нещо, оставете коментар. Ай, чао!